Здравейте ви, боксери! Аз съм Emerald Star 82, вече ще викам само Emerald. И сега ще ви покажа два нови капана в Redstone. Точно така. Ето го първият капан. Диспенсър. Spawn Pick 4. Spawn Pick 4. Хоп. Бягай при левара. Влизай вътре. И хоп, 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 хоп. Изстрелвате стрели от това. Ето така. Ако има жертва тук и тия стрели я набучват яко. Нека си обера стреличките. Така. Нека си ги прибера тук. Другите тук. Така. Сега, как да го направите? Какво ще ви е нужно? Значи, 2, 3, 4, 5, 6, 7 диспенсъра. Или повече. 7 рандом блока. Redstone. Redstone репитери. И естествено ръчки. Да. И стрели. Много стрели. Значи, знаете ли какво? Ще ви го покажа само с 3 диспенсъра. За да може да ни хабия време да ги пълня с стрели. Значи насам няма. Айде отсам. Нареждате трети диспенсър. Нали колко диспенсъри е по този начин. После махни се. Слагате третия рандом блока така. Както виждате там. Сред стола направите следното. Репитери отзад. Първи, втори, трети. Така, махни се. Свързвате ги сред стола. Ето. Слагаме левър. Пълним ги с стрели. Хубаво да ги напълним. Така. Делейтваме всичко. И сега гледайте. Хоп. Хо-хо-хо. Може и да убия нещо. Ще не успях да убия. Върви там. Да, ето. И по този начин се правят диспенсърите. Следващото нещо, което искам да ви покажа, е това. Басейн от лава. Представете си го, че това е издигнато и една цяла стая и вие падате. Сега, ако скочите в... Нали е дълго и широко. Ако скочите в лавата, ще умрете. Да. Цакнете левъра и за мост. Който дори аз не мога да използвам. Съжалявам, че не поставих там водата, но редстоуна щеше да се бъгне. Така и си минавате. Стракате го пак, той се прибира и лавата се разпространява. Как да го направите? Нека продължим насам. Първото нещо, което ще ви трябва са Pistons, Lever, Redstone Torch, Mass Random Block. Не исках точно такъв, искам такъв. Mass Random Block. Redstone Repeater. И естествено Redstone. Поставяте пистолетите по начина колкото искате. Сега ще го направим малко по-голямо от това. Ето пистолетите ги поставяме. Хоп, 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 хоп. Така. Сега правим една ето такава дупка. И кирка. Ето една такава дупка. Копаете надолу. Още един път. Тук това се чупи. Тук също. Сега, това тук е за разширение, за да не ви се бъгне редстоун веригата.
Разширявате го много хубаво. Така. Сега, под всеки пистънс поставяте рандом блок. Ето така. И слагате, и разширение насам. 2 странични. Също ще ви трябват. Дупка, от която да се излиза навън средством веригата. Така. Типа как влиза тук? Така. Под всеки един пистънс слагате редстоун торч. Както виждате, всички пистъни работят. Но, като сложите такива 3 макс. Така. И ги свържете с редстоун. И го изкарате. И сега fly turn fly off. Така. Значи можете да го направите левър да ви е скритна, аз понеже ви го показвам за туториал, няма да го крия. Така, слагаме левър и вижте, хоп, пистъните се деактивират, хоп, активират се. Хоп, деактивират се. Така. Закриваме тук. И обграждаме всичко отново с рандом блок. Но, преди това, за уточнение, гледайте да направите нещо от този сорт. Омага! Глиган такъв! Махни се! Кой те е карал сега да влизаш, а? Направете нещо ето такова. Малко по-нататък. За да може да имате място да го обградите. Ето така. Fly. Turn it on. Fly off. Така. И закривате. Ето къде. Слагаме левър, хоп. Всичко работи. Перфектно. Сега обграждате го с рандом блок. Няма да го правя много голямо. Оп. Моя грешка. Това не трябва да е тук. Момент да го махна. Така. Няма да ви казвам, няма да го правя много голямо. Колкото за да ви го покажа, иначе вие можете да го направите и като нещо огромно, 20 на 20, например. Няма значение. Делетваме всичко, защото вече няма да ни трябва, да вземем само лава. Вставяме лавата. Момент да отида до отсреща. Хоп. Да не се изгорите, внимавайте, когато поставяте лавата. Готова. Така, делетваме всичко. И оп. Делетваме всичко. И голямо падате. Какво ще правите? Ако знаете, че има левър, хоп, малко накриво, няма значение, и минавате. Хоп, и то се скрива, и лавата го покрива. Надявам се да ви е харесало. Умно. Определено това стана по-хубаво. И сега вижте. Хоп. Чик-чик. Показва се. Минавате. И така. Хоп. И това е то. Още вече разбрах какво прави проблемът с вратата от миналия път. Ами сега ще ви кажа какво. Това, че използвам X-Ray, знаете, де се вижда ресурсите, за да видя какво прави редстоуна. Ако не го ползвам, няма да става този фейл, няма значение. Следващият път ще продължим с нови туториали, с някакви нови там неща и така. Благодаря, че гледахте, аз бях Emerald и довиждане.